С символична първа копка започва цялостното обновяване на зоопарка в Стара Загора. Това става възможно след като проектът на община Стара Загора беше одобрен от Фонда за устойчиви градове. Той е на стойност 4 милиона и 200 хиляди лева, от които 2 милиона и половина са финансирани по оперативна програма Региони в растеж. Състоянието на цялата зона ще бъде напълно подобрено в съответствие със световните стандарти за отглеждане на животни. Имаме реконструкция на сегашните клетки, съобразени с площ, пространство, тъй като са остарели и амортизирани като съоръжения, всичко ще бъде подновено. Клетъчни стени, вътрешни помещения, ще бъде ново. Част от животните ще бъдат пребазирани по други зоопаркове, тъй като то е свързано с стрес за самите едри животни. По-голямата част от едрите хищници, лъвове, тигри, най-вероятно ще останат тук. Всичко ново ще е добре дошло за зоопарка ни, който със сигурност има нужда от подобрения. Нали, тате? Нови животинки искаш ли да има? Да. Да. Особено където са мечките и тигрите, там особено очакваме да е по-добре направено. Зоологическата градина се намира в най-големия парк в града Митрополит Методий Кусев и е създадена през 1957 година. Зоопаркът е разположен на площ от 70 декара и е обитаван от над 400 животни от 80 вида от почти всички континенти. Предпочитане за разходки и отдих и от малките, и от порасналите старозагорци, както и от гостите на града. Доста често. С децата, събота и неделя. Харесва ли им? Да, много. Даже в момента хранят козичките. Кои са любимите им животни? Тигъра, лъва и козите. И мечката. Зоопаркът ще бъде безплатен за посетители на 5 октомври, деня на Стара Загора. Обновяването ще започне на 7 октомври и през това време ще бъде затворен. Крайният срок на ремонта е началото на 2021 година.